Здравейте, дами и господа! Започва традиционния ежегоден конкурс «Царица на розата Карлово 2021». В следващите минути ще се запознаете с претендентките за титлата «Царица на розата». В сърцето на България, Карлово, е съхранена красивата традиция да се почита и възхвалява с празник уникалната българска роза. Тя е един от нашите заветни символи, носещи прославата ни по света с изящна красота. Тук, по запазена вече традиция, се избира царица на розата. Девойката и очарователните й подгласнички в продължение на една година са красивия символ на Карлово, олицетворение на историческата сила на града и младостта на бъдещето му. Хубостта на българката, тръгнала сякаш от древното и магическото, е разпалвала не една душа и възпламенявала не едно сърце. Възпявали се от векове поети и музиканти, възхищавали се и се пътешественици и изследователи. Търсили са тайната й и откривали, че тя е само тук, в българския корен. Конкурсът «Царица на розата» в Карлово тази година ще се проведе по нетрадиционен начин, изцяло дигитално в електронното пространство. В рамките на три модула ще се запознаете с участничките в конкурса. Те ще се представят с фолклорни облекла в етнографски комплекс «Старинно Карлово», с бизнес туалети в шоурума на Българска роза АД. В последния модул зрителската аудитория ще направи своеобразно пътешествие на места, свързани с историята на Карлово, а там всяка кандидатка ще представи свои мисли по определени теми. На 14 май журито на конкурс «Царица на розата Карлово 2021» ще избере победителката. Церемонията по връчване на наградите ще се излъчи наживо в интернет. Бедно прогори, че те кърсти е бедно.
градинка на Кайно обрала та и заспала по край цветено.
това този модул завърши. В следващия модул момичетата ще се представят с бизнес туалети в шоурума на Българска роза АД.